Мале, бела мрена е, брат. Видех я. Майко! Отиваме на спининг. Взел съм си чантичката, две бъдички и ги почваме. Сега ще ви покажа откъде си вземете топ закуски. За мен, благодаря. Тук има много. Хубав ден. Благодаря. Жив и здрав и друг път да се виеме на Дунава. Мерси. Ай. Ай. Топ баница с сирене и масло. Пристигнахме на супер диво място, където с нормална кола не може да се стигне. А ние стигнахме с Субарото. Сега ще ги пробвам на колатушка, щом не искат на воблер. Е тук 0.55 на Alfred. Enjoy Fishing. Нов японски бранд колатушки, който ние внасяме. Водата е ледена, планинска рекичка. Наистина водата е много ледена. Риба за сега не виждам, може по-натам да се разкълват. Иначе е уникално, вижте. Страшна красота и дивотия. Със сигурност ще дойде пак тук лятото, когато ще има гол след гол. Тук трябва да дойме лятото, тук гледай какво е красиво. Уникални места на тази планинска рекичка, обаче се качихме много нагоре към планината, явно заради това нямаме удари. Сега ще се местиме надолу, да видим там, където е по-затоплено и не е толкова бързо течението. Тук изглежда и пастърлова, поне за момент. Щом баща ми почна да фърля и той воблерчета и пусна риба, дето той на 50 години мъж, да, на живота си не е пускал. А то, пич, какво разправяш? Е, беше с комара, пързе. Много, всичките пари по комар. И просто в един момент почна да гледа твои видеа, покрай мен го взимах за риба и вече всичките пари са Twitch Fishing. В така ми? А не в сайтовете за залози там. Кажи чест. Известни. Факт. Така че... Викаш, излекували сме го от комара ли? Абсолютно, абсолютно. Най-добрия санаториум го вкарахме. А, вика, са, пак няма пари, ама поне за нещо по-полезно. Да си прави кеф. Че... Наистина това, за което ти казвам, Виеме сега тук дали ще имаме успех. Тие ранни кленове. Що не щат да кълват. Опа. Тие тук в градската част ще са хитрици. Ууу, ето го бе. Казах ти аз, че са тука, брат. Ей, откачи се. А не бе, казах ти, че са тука, горе им е студено и беше хубав на онърчето с очето на газа. Ей, то беше хубав, ама ми се откачи, много му се зарадвах. Ето на каква примамка удари, е това онърче, нищо поне знаеме, че са в долната част, от тука ще ги търсим. Не, с първото фърляне е там между храстите и удари. Тук ще има игра, да знаеш, за разлика отгоре. И си взе стръвно, не е да подбутне. Слагам алфредката и мятам е там на изтичалото. Оп, ето го, първия. Ей, то се надявам, че може да го снимаме. Оп. Ей, първото видинско кленче. Ела ти кеф. Толкова не съм се радвал на рибка с червени перки, тлъсто. Разкош. Разкош. Първото видинско кленче, хора. Его, дебелак. Няма начин да не сработи този модел.
точно в този цвят. Първото мятане и удар. Страшен кеф, почнахме ги. Водата обаче наистина е ледена. Трябваше малко да напече слънцето и тръгнаха кефалюците. Втори изстрел. Е, там са на едно островче. Малки са, затова спрях с воблерчето. Обаче пък имах 2-3 кълванета преди това да го хвана. Преди да се закачи. Блесничката е 0,5 грама. Въпреки това, Rockin' Force я мята и усеща. Видя го как върви до мене. Видя го как вървеше до последно. Пак беше такъв дебелак. Чая ти дам едно, дето е за него като подходящо. Да, оня беше хубав. Ето още ти е подходящи в акция и за акцията. Това е буцо само за по-едрите, ще ги тупаш с него. Ма какво те прачи, си забрал лъдицата. Е, там мета и по-големите вирове, мога да издрънчиш някой. Тук има и предвид, че е, тук по тия плечини има много масодребни и капризни. Аз това го излъгах на клатушка. Половин грам. Колко ти тежи карабинката. Знаеш колко са много? Е, гледай сега, сигурно пак ще удари. Тук е дивота диво. Брат, големе! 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 Забиме в това, майко, е бати клендака! Е бати клендака, брат! Пак на това сученцето! Майко! Майко! Бата е ти утли си, бе! Е бати клендзилата, не има у риби, у реката! Не има проблеми, Rockin' Force ще ги скърши! Браво, бе, момче! А ти какво викаш, не има големи в тази река? Ето го, бе! Боре, аз Мишо на едно място. Капо, пълно капо, час и половина. Да ми показва Мишо, къде са рибите. Мишо минаваме от тук, абе, аз при брат, че ми се строя окей. Влизаме тук, вика, ей, не мучи, де оти как да пърди. За първи път съм на тази река. Е, бати кефал, брат. Звера, а? Това трофен ли е за тази река? Ей, браво, това не го очаквах и аз, Мишо. Няма да те лъжи. Викаш това, не очакваш ли такава риба? Матко, това му е бил много сладък. Гледай къде го е гръмнал. Сега ще дам и на тебе един такъв. Че он е мой да ти е голям за тук. Заради посещението на хората и са много пошли. Не, те ще са от оная страна. Виж там къде е завиреното. Ама там е малко риско. Толкова не съм се кефил на риба, не знам от кога. Дед се вика, тия гръцките говеда не ми правят такъв кеф, къвто е тук в тази рекичка до Видин. Страшен кеф. Изглежда като и пастърлова, не знам как се държи лятото, обаче много яка рекичка. Със сигурност ще я посетиме пак, когато е по-подходящо за клензили. Ей, това вир 100% ще има. Трябва да ги напече малко и ще ги почнем. Ето ги биячите. Страшни воблерчета. Mitz SP, Suspending. Убиец. Следваха ми, ама беха много древни. Буквално бебенца. Наистина ще се оказа, че сме хванали гиганта на реката.
Много хубав видински клян. Там мръдна нещо голямо. Ама е плътно до дърветата. Сега се местим от реката, отиваме на едно гелче да видим дали са тръгнали костурите. Малко на риск, пак отиваме. Гаранция не са, но ние да проверим. Пробва видиш костурите, аз ще тръгна по този бряг и да видим кой какво направ. Ако ги набараш костурите, свирка и да снимам. Мястото е уникално. Дано да ни провърви тук да набараме костурите. Или штуките. Уникална красота, виж тук. Страшно. Айде да се махаме тога. Айде аз след 10 минути ще мина до тебе с един човек да те види. Добре да ме чакаш в двора, чули? Ще го изненада. Малкият твитчер сега ще бъде изненада. Как си, бе? А, здравей. Здрасти. Няма ни повярват. Стига, бе. Викаш за селото, това е събитие. Как? Такава риба. Празник, ние сме герои. Аре, бе. Колкото може да се каже, че все пак я пуснах, а пък тук това не се цени особо. Викаш, ще ни бият. Ще ни бият, да. А, по-голем не си виждал тази река? Последните 7-8 години. Абсурд. Усетих миризма на мърша и ето откъде идва. Убит корморан. Или е убит, или е умрял. По-скоро е убит. Никой не ги харесва. Въпреки, че са защитени, са хиляди повече са от връбчетата. И местните ги унищожават. Риба, не знам къде. Много странна река. На места, де трябва да ври от кефали, няма нито един. Тръгваме тук по бучовище. И копривата била по-скъпа от месото. Е тук страхотна коприва. Там има един дядо на един камък. Дали лови риба? Или само се пече? Ти ловиш ли, викам? Фана ли нещо? Нещо ли? Нещо. На кой играеш? На такова, на изкуствена примамка, на воблерче. Бел черви и немаш? Немам. Не. А? Един голем под моста фанахме клендак. Ама на това ли? Да. Колко голем? 40 см. 40? Кво представлява това, бе? Фърли да вием кво е това, бе? Е, меташ и въртиш. Рибка, бе, рибка. Изкуствена рибка. Те сега ще ти го метнем да го видиш. Я фърли да вием кво е това. Я имам една такава нелова те. С червена опашка. Е добре ли, не е ли по-добре да е нещо светло, лъскаво, бронзово е ли? Ма имам и такива, ма сега метам това. Яркото слънце метам това. И колко струва това, бе? Това ли, бе? 20 лева. 20 лева, викам. 20 лева? Да. Верно ли? Да. Абе, това не е българско, сигурно. Не е българско, не. Японско, японско. На Олнар. Пише Миц, не знам, не знам. Миц, Миц. Фърли го в водата. Натъкнахме се на интересна статуя. Тук в нищото, в пущинака. Която е забравена. Оказа се, че това е статуята на Хайдут Велко, който е бранил и българите, и сърбите от Османската империя. Легендарен образ. Важен хайдутин и за двете държави, и за България, и за Сърбия. Още пеят песни за него и за неговите подбизи. Бил е страшилище за Османската империя и за турците. Спирай. Ето в какви пущинаци ходиме, ето го и дивия фазан.
Машкарче. На Язовец. На Язовец? Тип. А? Не, не, навътре. Навътре. Давай навътре отива. Е, ако тръгна, ако пуснеш куче от тука, ще иде и ще избега от друга. Не знам, че трябва да си взема. Ако имаш късмета да излезе извън дупката, е лесно. Стават нещата лесно, обаче тук е тънкия момент да се изкара от дупката. Защото я гледа и тук има една дупка. Да. Много красиво място е тук. Пак има вир, дето мога да държи риба. То вир, ако няма риба, направо се отказвам. Стигнахме вече до наистина голяма река. Сега ще ви я покажа. Той тук е много странно, не ги знаеш откъде ще излезат. Виж как се дигат от бебе шанче, ама кефалунче. Много е ню-ню, ама го изстрелях. Ма най-странното е, че не взимат. Аз го видях и тогава го засекох, човек. Той хоп и я фаща, не е да удари, нали знаеш клена как ти взима водицата от ръцете, дори и малък да е. Там в тихото. Не, но човек, това ако беше нещо зимата или такова, тук трябва да има гиганти в този вир. Викаш 2 кила. Мале, бела мрена е, брат. Видех я. Майко мила. Майко мила до мене. Ето я, ето я. Е там, бела мрена. Виждаш ли я? Пред тебе. Видели ли? Да. Майко! А? Бела мрена 2-3 кила, момче. Мале, е това да ни удари, брат. Да, да, мани ти скубари, е това да удари. Е толкова няма да я видиш, тя беше е така. Тя беше 70-80 санта бела мрена, тая влезнала от Дунав. Защото ти викаш за скубари, само го гледам това чудовище как минава. А може и да си видел и белата мрена. Ето, Росен Милчев беше фанал некъде някаква бела мрена. Е, това да ти удари, друго не ти трябва. Това ако удари 3-4 кила в това течение, ще има само зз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 зz Уха, мренчога. А? Мрена на аглия петица. А тук, ей, как искам да ви покажа бяла мряна. Хващал съм един-единствен път на спиринг, обаче е страшен кеф. Това се бори повече от пастървата. Я държ, държ, държ бързо. На възъла ми се скъса. Бялото чуди ли бъде? О, тук затъвам. А? Малко. Ема аз съм на пръсти, нема, изтървах го. Гона чубито по течението, обаче тук дете бялата мряна. Имам още много малко. Не, тук не го ли фана, брат? Не, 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 не. Наводних се. Наводних се. Ай, че там ще влезе във вира и край. Тук вече трудно. А, избега ми. Спаси го от една закачка. И придърпването от възела. Его е. Ето ги успешните биячи на деня. Миц СП. И воблина, дигнахме много хубави риби, но просто не е за воблери още. Реката е много студена и е много красива. Ще дойдем пак тук лятото, след забраната, когато се е стоплило и стане хубаво за кленове. Ай!